Става хора, аз съм Знака и това е втория епизод на поредицата на Майнкрафт. Така, отдавна не бях влизал в света и не знам какво се е случило и други подобни неща. Къде са виледжерите? Зомби ли тряскал? Какво се е случило тук? Това ми налепо го обрах. Защо съм така, това ми е писнало вече? Кучука! Къде е зомбито? Всички селени. Хора, не искам да читвам. Сам съм си сам. В армията на Клашов клан сме се активирала. Ти ми ще остава нещо в честа. Тук бяхме, нали? Да, тук бяхме. Аз добре си помням. Камъните ми трябват. Това няма да ми трябва. Това е малко така. Това няма да ми трябва така. Повече тук моркови. Дърво. Видно пшеница. Защото ще живеем там малко. Тук да е. Или може близко до селото си направим къща. Но трябват много дърва. Значи, че трябва да си обера първо реколтата. Просто да обера тук дървото. Да си направя къща, но това ще го направя друг път. Или тук не е много интересно, си направя някаква дупка или пещера, не се знае. Ще видим. Аз вече сигурно имам един стък. Има закон. За какво е това? Да пасат ли? Не знам. Ако намеря ком тук близко. Овца ли е? Да. Аз си ли направих по-хубав меч? Не, пак имам глупости в инвентаря. Аз не знам, отивам да си правим къща. Си направим къща с мина, както миналата поредица, която беше 12-11 епизода и после спря, защото ми бъгна играта. Хубава брадва.
Ще скипна. Да, ще скипна. Хора, намерих кон да видим дали ще пасе. Ето. Обидно ми го. Но нямам такова. Хора, съжалявам. Съжалявам. Не мога да съм като тъчплей. Не мога, съжалявам. Трябва да го направя. Не мога като съм тъчплей. Не мога да съм тъчплей TV. Само едно седло. Не мога да съм тъчплей TV да слизам в такива мини. Ако сте ме гледали епизодите. Къщата. Той ще живее в къщата. Стой тук. На тебе ще направим колиба. Но тогава ще живееш. Стой! Къде си тръгнал? Стой тук, ама мирно. Стой, че казах, бе? Стой, добре. Ако са цялата ливада. Стой, бе, конче! Чакай си обера само телефоната. Няма да бъде. Стой, конче. Стой в селото. Знаеш кога идваш с мене? Ще закача някъде. Сапано дърво ми трябва, плиз. Започвам пак да строя скит. И ето ни, хора, време е да отиваме в стария си дом с коня, ако е там. Да мога си в селото. Конче е загубил го. Това е. Трябва загубил го. Това е. Може па да е... ето го. Къде се скиташ ти? Айде да учим до старата ми къща, за да вземем материалите. Поможе па вземем малко. Кой знае. Ти стоиш тук за 5 минути. Плиз. Стой тук за 5 минути. Идвам на сега. Стой само за 5 минути. Стой за 5 минути, плиз. Съчупа леглото и това е. Стоиш тук. Учи ли се те да стоиш? Ще ми е близко до селото, защото... А ти, за да съм сигурен... Пак да читна. За да съм сигурен, че ти няма никога да избягаш. За да съм сигурен.
слагам въже. Да, въже и ограда. Но оградата тук, това аз ти слагам въже и ти пускам тук. Така. Сега ще стоиш мирно. Заколих. Апа, го заколих. Така, слагаме сега материалите. Трябва ми кол. Така, нормално дърво. Нищо няма да стане. Няма да язва. Само дърво ми трябва за кол. Стой тук, стой, никъде не си. Тия тук прозорци, и това тук ограда, и тия тук прозорци. Ще ги направя в другия епизод. Кола да видим докъде. Пръчки, мисля, че имаме. Имаме пръчки. 12 и това е. И хора, това ще бъде всичко. Чакайте. Само да се разпределиме в следващия епизод. Ще правиме често. Така не е интересно. И тук е един чест. Малко е неточен. Какво ти покъса? Това ще бъде всичко. Надявам се да е харесал. Не забравяйте да го харесате. Абонирайте се и дайте лайк на клипа, ако ви е харесал.